казва. А сега, уважаеми зрители, продължаваме директно към следващата ни тема. От следващата година ще заработят над 600 камери за скорост. Това обяви в неделя вътрешният министър Атанас Илков. Планът на вътрешното министерство е да се използват 300 камери на тол системата, както и около 293 мобилни устройства. Но за да бъдат включени камерите на тол системата за измерване на средна скорост, е необходима промяна в закона за движение по пътищата, както и одобрение от Български институт по метрология. И тревожните данни. От началото на годината има 416 загинали по пътищата на страната, а катастрофите са 6300, с 230 повече в сравнение с същия период на миналата година. От МВР готвят и законодателни промени, за да се намали броя на загиналите и ранените на пътя. И пак законодателни промени и още, и още, и още ще прекрояваме очевидно закона за движение по пътищата, след като депутатите си изберат председател и се захванат за работа. Очевидно, това ще е една от задачите. Петър Вутов, заместник-председател на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. И Петър Бозов, който е адвокат. Здравейте, господа, и добре дошли. Те са тук при мен, уважаеми зрители. Започваме темата директно с тях. Първо да ви попитам, господин Вутов, има ли за вас така позитивен нюанс в новината, че ще има допълнителен брой камери? Има ли нужда от тях? И вярвате ли, че те ще са причината да се намали броя на пътно-транспортните произшествия? Имаме ли нужда от тази мярка? Значи, при всички положения има необходимост от такива камери. То се вижда, че трябва тол камерите да бъдат свързани, както и вие анонсирахте, дали ще има парламент, за да може да се приемат тези промени в закона, да се свържат. Но това няма да повлияе много в голям аспект за подобряване на безопасността. Простата причина, че не само скоростта е причина за ПТП-тата. Алкохол, скорост, обучение, пътна обстановка, знаците, които се намират, които са покрай пътя, скрити в храстите. Просто една съвкупна система, върху която трябва да се работи не на парче поетапно, да се прави първо скорост, след това ще правим превенция на алкохол и така нататък. Трябва съвкупно да се прави всичко заедно, за да може да върви тази пътна безопасност. Добре, адвокат Бозов, вие какво мислите по отношение на законодателните промени, за които очевидно има така заявка вече, макар и да нямаме работещ парламент? Конкретно за тази средна скорост, моето мнение, може да е непопулярно, ще бъда брутално честен с вас. МВР си купиха едни нови автомобили, чиято поддръжка е скъпа и се нуждаят от средства за тяхното поддържане. Тъй като аз не смятам, че средната скорост... Чакайте, само да уточним това, да направя връзката, защото аз не включвам. Новите автомобили на МВР така, имат нужда от поддръжка, парите откъде ще дойдат и къде е средната скорост? Обяснете връзката, да. От тази средна скорост. Тъй като от статистиките на МВР, които те сами правят за пътния травматизъм... Тоест от глобите... От глобите, които свързани с средната скорост. Водачите, които евентуално ще... Колкото допълнително глобят, те ще си ги насочат средствата, казвате, към поддръжка на автомобилите. Най-вероятно това е причината въобще да се правят тези промени, тъй като статистиките на МВР, които те самите правят, показват, че превишената скорост е един от най-малките сегменти за настъпването на пътния травматизъм. В основата си в тежките инциденти стават заради рязко промяна на движението на МПС, т.е. промяна в лентата и отнемане на предимство. Има голяма степен, която е несъобразена с пътните условия скорост, но това не е превишената скорост. Тази средна скорост, господин Вутов, ще ви върна след малко думата адвокат Бозов, само да кажем как се изчислява, защото като кажем средна скорост, какво да си представим? Тръгваме от София, минаваме, например, казвам, Микре. Минаваме оттам. Засичат една скорост. След това слизаме още по-надолу на Сопот. Там също ни засичат. Така ли се? И къде е средната скорост? Средната скорост е, като минем на Микре... Как се изчислява? Така? Като минем на Микре с някаква скорост и в някакво определено време, и след това в Сопот ни засече следващата камера, за да се изчислява времето, за което сме стигнали от Микре до Сопот. От точка А до точка Б. И на базата на посочените в закона скорости за движение извън населено място, се засича, че ние трябва да стигнем до Сопот за, да кажем, за един час, а ние сме стигнали за 40 минути. Това означава, че сме карали с някъде в някакъв момент с превишена скорост. Колкото по-бързо сме стигнали до точка Б, значи нещо не е било както трябва.
А добра мярка ли е това? Ето, камерите казахте да, добре, но има още съвкупност от други неща, да, които трябва да се случат. Средната скорост сред тях ли? Скорост е добра мярка, тъй като това ще доведе до по-точна статистика в измерването на скоростта и в по-правилна посока към това да се върви към превенция за тази скорост. Добре, обаче, говорим си с колегите преди ефира за това, че ако се сменя гума или нещо такова, но ние всъщност ще се забавим, няма да стигнем по-бързо, така че изключваме такъв вариант, в който нещо се обърква с времето. Тази спукана гума няма да се случва на всеки един водач. Тя ще се случи на 100 водача. На един. Да, но това ще ни забави да стигнем до точка Б, така или иначе. Тоест няма да покаже по-бързо време. Няма да го покаже, но ако има и още някоя камера в това разстояние, също може да, на базата на времето, което сме минали през тази камера, да може да сравни с крайната точка. Да не бъдат само две, да бъдат три или четири позиционирани камери, стационарни, които да засичат времето, което сме минали от едната до другата камера. Да. Замислих се за надхитряването на системата със средната скорост. Спираме да пием едно бързо кафе и след това наваксваме със скоростта и пак не ни засичат средна скорост, защото то времето ще си е нормално. От точка А до точка В Европа го има това, тази средна скорост и там не мислят за надхитрене на системата. Така е, защото в България всичко... Ние в България си намираме винаги... в надхитрене на системата. Адвокат Бозов, за средната скорост вие казвате, не сте изобщо така оптимистично и позитивно настроен към тази мярка, освен за опасението къде ще бъдат насочени парите от глобите, които ще събира МВР. Защо не смятате, че средната скорост всъщност няма пък да е удачна? Да ви кажа честно, може би в някакъв смисъл може да помогне. Ако наистина се изчисляват така нещата. Вижте, едно наказание никога не трябва. То трябва да преследва две конкретни цели. Превенция и превъзпитание. В конкретния случай, когато пътният травматизъм, превишената скорост, казвам истинската превишена скорост, заема много малък аспект от проблема, то означава, че ние нямаме необходимо да насочим усилия там. Както каза колегата, има много други неща. Едно от тях е пътната инфраструктура, която трябва да подобрим. И бих искал да се върна към това, което говорихте с колегата. Ако сте пътували в една съседна Сърбия, там, където също има контрол на средната скорост, може да видите, че преди така наречените платници е пълно с хора, които пушат цигари. Точно преди последната камера, изчислявайки времето, в което... А т.е. спират, те вече са стигнали до следващата камера, и понеже са карали доста бързо и са стигнали така в аванс, спират да изпушат една цигара, да изпият едно кафе и тогава се качват и минават пред камерата. Абсолютно същото може да се случи и в България. Ние чухме от Министерство на вътрешните работи как съобщават. Добре, ама чудо се, извинявай, какъв е смисъл тогава да бързаш по пътя, ако след това ще спреш, за да убиеш някакво време? Това е бързането, може да бъде от най-много причини, ако някои, особено младите хора, имат по-бърз автомобил, иска да пробват колко може да вдигне и така нататък. Но въпросът е, че тези, които превишават скоростта с голяма скорост, те видяхме и в изследването на самото АПИ, че са едва 15%. Евентуално тях би ги застигнала тази мярка, но те ще намерят начин да се спасят, както се спасяват нашите колеги в Сърбия, нали, в съседна Сърбия. В тази връзка, още една причина, поради която според мен тези промени не се налагат с цел превенция, е това, че чухме от Министерство на вътрешните работи как заявяват, че те ще ги слагат само на такива места, където няма бензиностанции, няма отбивки, т.е. да не може да им се размине. Което пък от друга страна ще създаде предпоставки за ПТП-та, като хората ще спират в аварията. А как ще изглеждат тези камери всъщност? Те стационарни ли ще бъдат? Каква е... Те си ги имат тези камери в момента, тези, които са си на АПИ, те ги има включително и по скоростната северна тангента. За тези камери говорим, за трафик камерите говорим всъщност, така ги наричаме. Ако си говорим чисто за законодателно, проекта за тази средна скорост, той се обсъжда и е вкарван вече неколкократно в Народно събрание. Включително го има и сега в 51-я парламент. И там е дефинирано понятие средна скорост, дефинирано е понятие за контрол. И аз, четейки за законопроекта, моето мнение е, че той е меко казано несъвършен и те първа трябва да мине през една така съществена редакция, за да може да доведе до там, освен да снимаме нарушителите, то техните санкции да могат да издържат в съда. А на този етап
етап не мисля, че това е възможно с този законопроект, така както е вкаран. И в тази връзка бих искал да отбележа нещо много важно. Този законопроект за средната скорост е част от едни глобални и мащабни промени в закона за движение по пътищата. Включително намаляне на максималната скорост по магистралата от 140 на 130, включително ограничаване на младите водачи. По време на общественото обсъждане, което всеки един българин може да види в портала за обществени обсъждания, са налице доста спорове и този проект търпи голяма критика. Аз си мисля, че тази критика, че тези спорове, те ще се пренесат и в 51-я парламент, ако заработи. И аз лично не виждам скоро да може тези толкамери да започнат реално да налагат санкции на водачи. Господин Вутов? И аз не виждам дали ще влезе скоро това нещо, тъй като виждаме, че има проблеми при сформирането на 51-я парламент. Ще го сформират криволяво, доверете ми се. За да може да влезат законодателните промени и да може да се върви в една посока не само събиране на глоби, както каза господин Бозов, а да може да се върви към една превенция по-голяма. Това ограничаване на новите водачи, което се замисля, ние винаги нашата асоциация е била за градуираното лицензиране, а не ограничаване. Не може да ограничим един нов водач да не кара през нощта една година и след това да очакваме, че той ще може да кара през нощта. Да. Ако трябва да завършим с нещо на финала, свързано именно с народните представители, не персонално, а по-скоро в законодателната им дейност, адвокат Бозов, къде според вас трябва да се концентрират изобщо народните представители в законодателната си инициатива, свързана с закон за движение по пътищата? Има ли нужда от допълнително прекрояване изобщо този закон, който не могат да си направят труда, тъй като промените са много, да ги изброим колко всъщност много промени са извършвани на този закон? Законът за движение по пътищата има нужда от прекрояване. Но освен прекрояване... Къде? В каква посока? Моето лично мнение... По-високи санкции, глоби или какво? Моето лично мнение е, че трябва не да се прекроява закона в определени части, а направо да се напише един нов закон, който да бъде логически свързан и изцяло работещ от началото до края. Като в тази връзка, ние като си говорим за промени, нашият закон за движение по пътищата е най-променяният закон в България и въпреки това нито един водач на МПС не подлежи на контрол, на опреснителен курс, на опреснителен изпит. Тоест ние променяме закона, обаче не се грижиме за това нашите водачи въобще да бъдат проверявани дали го спазват, дали са в час с новите промени в закона за движение по пътищата. Това е едно от нещата, които може да се помисли. И определено голям проблем е състоянието на пътната инфраструктура. Някак си нашите депутати, народни представители възприемат, че нашите пътища са даденост, че те са перфектни и че ние ще затягаме мерките и по този начин ние ще ограничаваме нарушителите. Не, първо трябва да осигурим възможност, така че по пътищата да не се случват инциденти заради лоша пътна инфраструктура. Това според мен е първото, което трябва да се започне. И чак тогава да се насочи отговорността към самите водачи. Финални думи, господин Вутов. Да, тук съм съгласен с адвокат Бозов. Трябва да се обърне внимание на инфраструктурата, защото реално погледнато няма нито един собственик на път, който е глобен заради някакво ПТП. Всичко се насочва върху водача, санкции, събиране на някакви големи глоби, но вижда се, че това събиране продължават да има тежки ПТП-та. Това е заради пътната инфраструктура, заради неправилно поставени знаци, заради пропуски в обучението на новите водачи. Сега се надяваме, че ще влезе от февруари месец дигитализацията в обучението и това ще един от сегментите поне ще бъде някак горе-долу затегнат, за да може да се върви по-натам в превенцията. Няма нито един водач, който да е отишъл на проверочен изпит. А го има засегнато това в закона за движение по пътищата. Защо един, който е системен нарушител на скоростта, да не се изпрати, защото той като е системен нарушител, това означава, че прави нещо поради незнание. И в закона е написано, че когато се прави нарушение поради незнание, се изпраща на проверочен изпит.
Няма изпратен. Благодаря ви много. Продължаваме темата, разбира се, да я следим. В момента, в който видим заявките вече конкретни от страна на различни парламентарни групи, една, две или повече за промени в закон за движение по пътищата, ще ви поканим отново, за да ги коментираме и дискутираме. Защото за да се случи тази мярка за средната скорост, както разбрахме, трябва да се извършат такива законодателни промени, така че темата следим в развитие. Уважаеми зрители, след малко очаквам тук при мен Евелина Славкова от Тренд. С нея ще си говорим за последното социологическо проучване на агенция Тренд. Какво е доверието към еврото, особено в контекста на всичко това, което чухме вчера по отношение на прогнозите, какво ще се случи до края на годината, каква е перспективата на България като време да влезе в еврозоната. Всичко това предстои да обсъдим след малко.